след мача с Ботев Глобо, Петър Хупчев, първо впечатлението ви от мача, доволен ли сте в физическо състояние? Ние това сме очаквали, че ще бъдем малко изморени, но това е нормално в този период. Като цяло, като ангажимент, мисля, че се получи. А ние всъщност това искаме от нашите футболисти, колкото се може повече ангажимент да влага до всяка една среща. Към настоящия момент ситуацията с Венци Христов, Каядо и Пламен Крумов. Пламен Крумов е контузен, наш футболист. Каядо също се оплака от някакви ахилеса, доколкото знам. Няма развитие около тях. Венци Христов, това, което аз знам, е клубовете са се договорили по начин, по който нас не удовлетворява, тъй че докато там финансовите отношения не се изчистят, Венци тренира с нас. Така знам аз. Сутринта тренира с отбора Венци. Футболистите, които са направи, видяхме трима играчи. Какво е тяхното бъдеще? Имате в предвид? Чурлинов, Спировски и Костов. Аз имам някакви впечатления, бих изчакал обаче още няколко дена. Хубаво, че имаме възможност. Аз харесвам такива момчета, които се съгласяват да дойдат на проби да ги видим. Това значи, че те не се страхуват от да покажат качествата си. Такива търсим. Мисля, че е малко рано само след тази среща да вадим някакви генерални изводи. А колко време ще остана тогава? Колкото преценим ние. Такова поне е оговорката, нямаме проблеми в това отношение, което още веднъж аз лично ги поздравявам за това. Вече 10 дни продължава подготовката на отбора. Как протича тя? Доволен ли сте? Просто по план ли е всичко? Аз няма да го скрия и пред вас, казах го няколко пъти в съблеканието. От първата тренировка съм изключително доволен от желанието. Не е тайна. Дори първият въпрос беше такъв. Има няколко момчета, които ние няма как да задържим или поне те така смятат, че вече са надхвърлили рамките на отбор като берое. Това е тяхно право. Лично с мен, ако ме питате, е по-добре такива хора да не остават в отбора. Има си правила обаче, нали? Всеки струва нещо и ние няма да се огънем от това, че еди кой си отбор проявява интерес. Не е тайна, че има интерес към много футболисти на бероя. Всъщност това е целта. Но аз знам един период преди няколко години, когато също имаше много голям интерес към футболисти на бероя и отбора беше нали, почти разформирован. Много футболисти отидоха на друго место, без да се вземе стотинка за тях. Ние ще държим на това и който отбор има интерес към футболист на бюро, по съответните правила може да го вземе. Ако футболиста, разбира се, прецени, че бюро е вече тесен за неговото развитие. Джон и Макенджиев не играха в днешния матч. Каква е причината? Макенджиев е контузен. Мисля, че не е тежка контузията. Днес мина магнитен резонанс. И другия? Джон. Той също има проблеми, но не е тежко. Това е нормални контузии, тъй като натоварванията сега са малко по-големи. Нормално е да се получат тия контузии, но не са тежки контузии. Не ни притесняват за сега. Бъдещето на Мартин Райнов, ясно ли? Ще остане ли в клуба или ще продължавам да се търси отбора веднага под найем някъде да се развива? Това, което казах преди малко за всички футболисти или за споменете от вас имена, важи и за Мартин Райнов. Ако някой отбор има претенции към него и ако самия той прецени, че ще бъде по-добре на друго место, според правилата може да замине. При нас това беше и позиция, на която защитавах пред ръководството. Дори нямам никакви проблеми. Дори да останем с по-млади момчета, въпросът е сърцето да им е тук и да са 100% в бюро. И ще държа на това до края. Ако някой не е доволен, според правилата обаче казвам пак, свободен да напусне. Без значение как се казва. Вие споменахте някои от имената, които се шуми от доста време, но без значение кой как се казва. Това е първата ни задача, още преди 2 години, като се събрахме, да във всеки един матч, всяка една тренировка да показваме желание. И поне аз така знам, че хората това искат. Към това ще се стремим. Колко и да са млади и неопитни футболисти, при положение, че работим на 100%, съм сигурен, че пак ще получат резултати и ще дойде време, когато пак ще има интереси към тях. Благодаря ви.